Здравейте! Ще се занимая с такъв китайски караоке усилвател, който е, за съжаление, по него е работено преди това. Той е преработван, част от вътрешностите му ги няма, но и ще се опитам да го модернизирам, да го направя да работи и съответно с такова. Ще го отворя. Ще погледнем какво има вътре. Първо да погледнем отвън. Значи тази платка с тези копчета е вътре в самата кутия, след малко ще я видим. Тук имаме захранване, имаме превключване на изходите, имаме ниски, високи, баланс, ехо на микрофоните и някакво общо усилване на микрофоните или допълнително някаква настройка към ехото. Имаме общо усилване, голям потенциометър, тук имаме 3 входа микрофонни с 3 регулатора микрофонни. Тук имаме превключватели, това е за избор на входа, това е някакво неизвестно, loudness, написано с грешка, както повечето надписи, микрофон, surround и някакво изтриване. Допълнително имаме светодиодна индикация, направена такава грандоманска. Когато тръгнат нещата, ще видим на какво прилича, тъй като аз лично не съм я виждал до сега на какво прилича. Ще погледнем какво има вътре. Така, тук имаме някакъв радиатор. Така. Вътре беше този трансформатор на фирмата Onkyo. Имаме кабел за захранване, ето е такъв кабел за захранване, турбичка с копчета и болтове. Тук има такава платка, най-вероятно това е била платката с крайните стъпала, част от нея липсва, е отрязана и съответно тук, доколкото се вижда, трябва да се запоят ето и тези входове и изходи. Те са били разпоени по някаква причина, не е ясно каква. Те съответно ще се обърнат, когато се обърнат, платката ще дойде ето и тук и така. Така, от нея ще използваме само и тази връзка и може би защитата на тонколоните, евентуално, ако работи. Така, допълнително вътре имаме платка. Ето е тази платка на предусилвателите. Така, тук единия кабел се е скъсал лентов, който отива към тези входове. Още един такъв кабел. Ето го големия регулатор с голямото копче потенциометър, неговия. Тук имаме тези регулатори за тон, баланс, управление на ефекта ехо. Ехо ефекта е с ето и тези два чипа, както в повечето евтини устройства. Тук имаме, в тази част имаме два стабилизатора на плюс и минус на 15 волта. Тук това е някакъв операционен усилвател. Тук имаме тези превключватели, голямо количество, съответно със светодиоди. Но сам явно е превключвателя на входовете. Тук са тези кабели, които са скъсани. Тук имаме 4052, което е
се използва за избиране на входовете, 3 регулатора на микрофонния вход и съответно 3 жака. Операционен усилвател, явно свързан с микрофонния вход. Тук имаме някаква интегрална схема, която не се чете. Най-вероятно тази част от платката, тази платка всъщност цялата работи. Просто трябва да я възстановим, да запоя тук тези жици, както трябва, и да я поставя на място, като съответно поставя и тези копчета, които са в турбичката. Как ще постъпя нататък? Тази платка сега ще я дръпна. Така. Вместо трансформатор, вместо крайно стъпало, този усилвател, вместо неговото крайно стъпало, ще работи сето е тази платка. Това е усилвател клас D с мощност 250 W, което съответства на мощността на колоните, които евентуално ще се ползват с този усилвател. Платката е готова, захранва се по паспортни данни с 21 волта еднополярно, изходите са двуполярни, така наречената бридж схема. Като по паспорт трябва да се захранва с 21 волта, за да изкара 250 вата на изхода. Тук съответно е входа, той се включва ето с това кабелче. Тук имаме два тримера за регулиране на чувствителността. Така, и този усилвател, както и цялата тази конструкция, ще се захранва сето и това захранване. Това е 24 волта. Ето тук е написано. 24 волта, 6,25 ампера. Т.е. 150 ватово захранване. Това захранване, въпреки че на 24 волта, може да се регулира до 21. Ето тук имаме такъв тример, така че няма да има никакъв проблем за захранване на крайно стъпало. То ще влезе най-вероятно някак си ето е така. Съответно ще трябва да измисля къде да го монтирам, така че да не пречи на останалата част на другите платки. Като тази платка, тя е достатъчно малка, тя може да се събере практически навсякъде. И така, това е първоначалното запознаване с тази конструкция. Ще започна да го събирам и ще видим какво ще се получи. Както виждате, аз изпразних почти целият усилвател. Всъщност останаха само ламарините. Тук имаме две такива платки за индикация, направени с светодиоди и с транзистори, приблизително еднакви. И тук имаме ключ за захранване и два превключвателя на изходите за тон колони. От тук съответно през тези две съпротивления се подава сигнал към тези две платки за индициране на сигнал.
За платката с предусилвателите е необходимо захранване от плюс-минус 20 на волта. На самата платка има стабилизатори. Ето ги тук. Но нашия източник на захранване дава само плюс 21 волт. За целта аз използвам такъв преобразовател на напрежение с повишаване на напрежението. В случая повишаването е съвсем минимално, като към него добавих такава схема, която да произвежда отрицателно напрежение. Ще ви покажа как направих това нещо. Това е схемата на приблизителната схема, не е съвсем точна, защото тук е написано напрежение. В случая напрежението може да варира в широки граници. Но не е важно. В случая аз подавам тук 21 волта плюс минус. В изхода получавам 24 волта плюс минус. И сега ще ви покажа как от тази схема аз направих отрицателно напрежение. От тази точка първо поставих кондензатор. По експериментален път стойността на този кондензатор, която удовлетворява работата на схемата, е 2,2 микрофарада. В тази точка имаме диод към маса и диод в изхода. Филтрираме това напрежение с кондензатор. Този кондензатор е 100 микрофарада. Диодите трябва да са импулсни, съответно по-бързи. Аз взех от развалено компютърно захранване. В тази точка имаме 20 волта минус, което е достатъчно за захранване на платката. В случая положителното напрежение можеше и да е по-ниско, но когато то е по-ниско, тук импулсите на тази точка стават съвсем къси и отрицателното напрежение пада. Затова по експериментален път аз достигнах до стойността 24 волта, при която напрежението в изхода е достатъчно стабилно, с достатъчно голяма мощност. В случая на платката с предусилватели имаме светодиоди, които се захранват с отрицателното напрежение и когато те светят, напрежението стои и не се променя. Ето такава преработка.
ще се занимаем с ето е тази платка. На тази платка преди е било крайното стъпало на този усилвател, но то е разглобено. Частите са извадени. Единствено е останала тази част, която представлява защита на тонколоните. Тук с тази част комутираме, се закачат входовете с тези планки и съответно през тези куплунги отиват към платката с предусилвателите. Така че ние ще върнем обратно тези неща тук. Защитата на крайните стъпала аз се изпробвах, тя работи и също ще използваме. Съответно трябва да бъде окабелено. Ето какво представлява нашата платка от задната страна.
Продължавам с събирането на този феролок и усилвател. Тук монтирах тези болти.
След като събрах всички отделни елементи на този осцилатор, аз го изпробвах и се появиха няколко проблема. Единият проблем е, че единият канал през тази платка не преминава. Платката на предосцилатора. Другия проблем е свързан с системата за защита. Другото, което е, на част от чинчовете нямаме маса и нямаме замасяване на шасито. И още един проблем. Разменени са левия и десния канал в изходите. Съответно ще трябва да ги презапоя. След като проследих сигнала по тази платка, аз установих, че е прекъснат единия проводник на лентовия кабел, който отива в потенциометър за усилване. Ето и този кабел е прекъснат. И сега ще го възстановя. Замасяването на усилвателя ще направя през ето и този извод на захранването, който е свързан с корпус. Схемата за защита, при нейната работа аз не отчетах един важен факт, а именно, че изходите от този усилвател са без кондензаторно отделяне и те са диференциални и има постоянно напрежение и на двата изхода. За тази цел аз няма да мога да използвам защитата в този вид, който тя е направена, но мога да я направя поне да осъществява забавяне при включване. Тоест, когато включа усилвателя, то известно време колоните да не са включени и след това да се включат, за да няма пукане при начално включване. И другия въпрос е, че на тези чинчове тук нямаме маса.
Може да сравните двете емблеми. Техникс и измислената фирма. Ще избера вход. И ще избера тръг. Също така ще изпробвам и неговите караоке функции. За целта имам такъв микрофон, който подхожда напълно на този усилвател. Ще включа, ще усиля и от тук, от това копче, се включва микрофона. Раз. Имаме ревербератор, ехо. Усилването на микрофона се е регулирал тук, така и тук. Раз-два. И можем да смесваме. Раз-два. Раз-два. И можем да смесваме с музиката. И така, с това ремонтът, преработка на този усилвател е завършен.